За денонощието във ВМА са приети 11 човека, които ще бъдат тестувани. Освободени са двама, както ви казах във вчерашния ден, след две отрицателни проби изминал периода за карантина. Днес на такива лица са три, които подлежат на същия контрол и за освобождаване евентуално. Както обявихме, разширяваме кръга на лицата, в които подлежат на тестуване. Инфекциозните отделения вече са пълни в доста голяма част от страната, особено в Източна и в Централна България. Но е също положение и в Благоевград, например, където няма нито едно свободно легло в инфекциозните клиники. Това след анализ от тази сутрин ще изпратим писмо за бърза реакция от Министерство на здравеопазването и съответните служби, които са ангажирани с болничните, болничното лечение и отговорните лица, да свикат незабавно директорите на областните болници, за да докладват какви са допълнителните сили и средства, които ще отделят евентуално за коронавирус инфекция, ако се появи в България и когато се появи.